Здравейте! Аз съм Ясен Георгиев и сега започваме една много интересна, надявам се за някой от вас, серия от уроци. Ще правим PHP RESTful Framework. Но нека преди да продължим да уточним какво е REST и чак тогава да почваме да кодим. Няма да задълбавам в тази серия от уроци за PHP. Това е PHP за напреднали, ще използваме OOP код и така. Нека, сега да видим какво е REST. REST общо взето е работна рамка за приложение. Разработена е от W3C и това е може би една изключително един изключително мащабен проект и се използва от цял свят. Дори самия web е базиран на него. Идеята е, че имаме клиент-сървър, които се взаимодействат, клиентът изпраща данни на сървъра, сървъра му отговаря и така нататък. За да достъпим данни обаче от сървъра, клиента трябва да изпрати дадена заявка. Например, ако искаме да достъпим всички потребители, използваме HTTP метода GET. Те принципно са 4 метода: GET, PUT, POST и DELETE. С GET достъпваме данни, с PUT заместваме данни, с POST добавяме данни, с DELETE изтриваме данни. Ако искаме, например, ето тук съм дал пример, да вземем всички потребители, правим GET заявка до users и това ще ни върне данните на всички потребители. Ако искаме да направим POST заявка, т.е. заявка с метода, с HTTP метода POST, ето HTTP метода POST към users, това ще ни добави нов потребител. Естествено, ние към него трябва да прикачим дадени данни. Ако искаме да вземем пък, например, един потребител, ние ще направим заявка към GET заявка към наклонена users наклонена 1, като 1 в случая примерно ще ни бъде ID-то на потребителя. Ако искаме да изтрием всички потребители, ще направим delete заявка към наклонена users. А пък ако искаме да изтрием определен потребител, правим пак delete заявка, защото delete се отнася за изтриване. Тази заявка е към users наклонен на 100, като това 100 отново е ID-то на потребителя. Тези HTTP методи са задължителни, те са си към HTTP. И те всъщност са си стандарт и всъщност ние не можем тук да изпращаме каквито си заявки. Всъщност можем, но не е по стандарт, не е препоръчително. Та така. В Wikipedia, ако се интересувате повече, имам доста добра статия. Има статия в Wikipedia и на български, в която също са описани нещата, как работят. И така, нека сега да видим фреймворка. Използваме тези методи. Прави се заявка, в зависимост от заявката се зарежда даден клас, с даден HTTP метод. И така, примерно, ако искаме да направим пак GET заявка към users, се извиква класа users и метода му get. Ако искаме да направим post заявка на users, се вика класа users с метода post. Метод е нещо като функция, но не е точно. Тоест функция, да кажем, в обектно ориентираното програмиране. Ако искаме да направим заявка delete заявка users, се извиква от класа users метода delete и така нататък. Ако имаме, примерно, дадени параметри, както в случая ето това 100, то ще се извика, ще се добави като параметър на метода. Тоест, това е класа, това са параметрите, ето request class, params, извиква се класа, с HTTP метода и параметрите се прихващат навътре. Примерно, ако имаме get заявка към users наклонена, примерно 50 наклонена тест, нямаме си идея какво ще е това тест, но примерно да кажем, тогава ще се извиква класът users с метод get, защото извикваме HTTP метода get. В случая ще имаме 50 и тук ще имаме тест, да кажем в кавички. Нали? И примерно ако имаме някакъв друг, пък още някакъв параметр тест 2, ще се добави това тук и така нататък. Идеята е да бъде фреймворка с автоматично зареждане на файловете, т.е. да не бъдат описвани всички файлове, къде, нали, файл по файл да описваме къде се намират,
кой файл на кой клас отговаря, кой метод на кой и така нататък. Ще се постараем да направим всичко това автоматизирано. И ако имате някакви въпроси сега, ми ги задайте, т.е. може по имейл, може по чрез сайта ми, да, най-добре чрез сайта ми, www.lygeorgiev.com. Момент само да зареди, защото съм на свръхмощен компютър и нещата зареждат изключително бързо. Ето тук страницата контакти. Може да се свържете с мен, ако имате някакви въпроси, пишете ме, принципно с удоволствие ще ви помогна. Дори да не е свързано към специално тази тема от Руци, принципно ако имате някакви въпроси относно PHP, относно каквото и да било, ми пишете, аз ще се опитам. Не ви гарантирам, че ще ви отговоря, но ще се опитам. Та, сега нека да настроим на бързо веб сървъра. Ще си направя виртуален хост, който ще ми отговаря на адресът mframe. Нека да направим това. Имаме инсталиран XAMPP, който XAMPP автоматично идва с инсталирани Apache, PHP, MySQL, PHP MyAdmin и така нататък. Направил съм си папка на десктопа. Тук ще ми бъде работната папка и тук ще пиша код в тази папка. Ще направя виртуален хост, който като заредим mframe да си ми зарежда директно от папката от местоположението UserData, Desktop, mrest, public и така. Сега, нека да настроим Apache първо. Отиваме в C, XAMPP или там където е инсталиран XAMPP, Apache, conf, ако не се лъжа, extra, vhost, .conf, http-vhost.conf и ето тук аз съм си го имах предварително направен виртуален хост. Създаваме нов виртуален хост с документ root, където ще ни се намира проекта. Всъщност това не е задължително да го правите, но аз специално ще го направя, за да ми бъде по-удобно да не си влизам директно в localhost. И така. Всъщност не е мфрейма, mrest, ще да ми се казва проекта. Това ще бъде open source, аз ще го open source на и всеки принципно ще може да го ползва, ако прояви желание. Като заредя mrest, трябва да ми се отвори това. Ми изглеждат коректно нещата. Така, записвай. Сега трябва да рестартираме Apache. От Apache наклонена pinf, аз с Apache монитора ми е по-лесно да рестартирам. Старт. Така, сега ще ми се рестартира. Но не е това всичко. Трябва да добавим и към хост с файла. Едно рече. Това става от Windows, System32. Drivers, ATC. Аз ще си го копирам на десктопа, защото сега ще видите защо. Защото директно няма да мога да го редактирам там. Към IP 127.0.0.1. Тук задаваме първо IP-то и след това ето този домен към къде е Сочи. Сочи искахме mrest. Сега всичко е готово. Той е хост файл. Си го караме в ATC-то, заместваме го и всичко трябва да тръгне от раз. Така, сега като презаредим, трябва да ми даде working. Супер! Така, конфигурирахме си сървъра, т.е. направихме виртуален хост. И ако искате, това е урока за сега. Ще се видим в следващия, където почваме да пишем базовият код. Хайде, до скоро!